Добро утро на всички. Днес отново съм се отправил на един кратък маршрут. Само ще ви покажа къде трябва да стигнем. Трябва да изкачим тази планина и да стигнем ето тук отгоре. А там е може би най-добре запазената крепост или кале в България, а именно Аневското кале. Изключително добре запазени останки от стените с височина може би около 13-14 метра на места, с изключително красива гледка към Южна България. Останете с мен и ще се любуваме заедно на тези красиви гледки, които ще се открият. Още в началото на маршрутът ще видите има останки от средновековна църква. Виждате, дете е около 13-14 век. Ето ги. Запазени са някъде около 2 помещения. Най-вероятно е имало и тук по-надолу, като гледам разпръснатите камъни, които са. И от тук вече тръгваме по пътеката нагоре. Ето, че достигнахме и целта ни за деня. Само първо ще ви покажа каква прекрасна гледка се открива към Южна България. Началото на маршрутът, не знам колко хубаво се вижда, е ето тук отдолу. Тук е паркинга. За около час се достига от там до тук. Разстоянието не е голямо, но има се примерно около 200 метра денивелация. И вече стигате до тази прекрасна гледка. Погледнете какви високи стени са запазили. Успяхме да изкачим с тази малка планинарка. Кажи здравей! Здравей! Успяхме да изкачим Аневското кале. Виждате какви високи стени са запазили. Около 12-14 метра са високи. За да можете да видите хубаво цялата крепост, която е покривала около 5 дека. Ще пусна и донат за по-хубави снимки от високо. А иначе малко повече за самата крепост. Изградена е около 12 век, като е функционирала до 14 век. Скопки са направени през 1983 година, като са открити доста монети и антични предмети, които също е установено, че е имало и църква, която е датирана около 4-5 век, а и по-рана такава, която е била около 1 век. Изключително добре запазено място. На самия ред виждате колко високо е, каква страхотна гледка, а и колко недостъпно е. Виждате какви скали са надолу. Стара планина от едната страна. От другата страна също. Тук е и река Стряма, която най-вероятно са я ползвали за водоизточник. Много красиво място, определено се заслужава да се посети. Не отнема много време да се достигне. Да се опитам да ви покажа и от тук. Също продължава. Виждате, има останки и от другата страна. Стените са продължавали по целият край до там. Обхваща около 5 дека. Вижте какви пропасти са отстрани.
Просто е била изключително трудно да се превземе. От такова високо място се виждат вражеските войски от километри, още преди да са дошли. Ако това видео ви е харесало, може да го харесате, да го споделите и да се абонирате за каналата. Кажи чао! Чао! И за скоро виждане!